Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николаос Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николаос Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.